Всеки шаранджия, уважаващ този спорт, е посещавал Арбовия язовир в търсене на трофейни шарани. Наличието на много дребна риба изключително затрудни риболова. Това ни принуди да залагаме на по-голяма стръв. Ето едно 26 мм топче. За 7 дни на язовира всеки показа своята тактика в модерния шаранджийски риболов. Гледайте филма 7 дни на язовира. В риболовното предаване с въдица в ръка. Само по хобите ви.